Разхождам се из фермата. Кои животни според теб ще срещна? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е кон! Разхождам се из фермата. Кои животни според теб ще срещна? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е патица. Разхождам се из фермата. Кои животни според теб ще срещна? Шш! Какво е това? Ку-ку! Това е пиле, което току-що се е излюбило. Разхождам се из фермата. Кои животни според теб ще срещна? Шш! Какво е това? Ку-ку! Това е петел. Разхождам се из фермата. Кои животни според теб ще срещна? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е крава. Разхождам се из фермата. Кои животни според теб ще срещна? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е овца. Разхождам се из фермата. Кои животни според теб ще срещна? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е коза. Разхождам се из фермата. Кои животни според теб ще срещна? Шшш! Какво е това? Ку-ку! Това е зайче. Разхождам се из фермата. Кои животни според теб ще срещна? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е магаре. Разхождам се из фермата. Кои животни според теб ще срещна? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е прасе. Аз вървя в джунглата. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е маймунка. Аз вървя в джунглата. Какво ли ще видя? Шш! Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е лъв. Аз вървя в джунглата. Но какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво е това? Ку-ку! Това е слон. Аз вървя в джунглата. Какво ли ще видя сега? Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е змия. Аз вървя в джунглата. Но какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е жираф. Аз вървя в джунглата. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е зебра. Аз вървя в джунглата. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е горила. Аз вървя в джунглата. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е тигър. Аз вървя в джунглата. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво е това?
Това е крокодил. Аз вървя в джунглата. Но какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво е това? Ку-ку! Това е хипопотам. Плувам в море. Животно аз ще видя, но кое? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е рак. Плувам в море. Животно аз ще видя, но кое? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е октопод. Плувам в море. Животно аз ще видя, но кое? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е медуза. Плувам в море. Животно аз ще видя, но кое? Какво е това? Ку-ку! Това е скат. Плувам в море. Животно аз ще видя, но кое? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е делфин. Плувам в море. Животно аз ще видя, но кое? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е морско конче. Плувам в море. Животно аз ще видя, но кое? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е акула. Плувам в море. Животно аз ще видя, но кое? Шшт! Какво е това? Ку-ку! Това е морска звезда. Плувам в море. Животно аз ще видя, но кое? Какво е това? Ку-ку! Това е морски таралеж. Плувам в море. Животно аз ще видя, но кое? Шшш! Какво е това? Ку-ку! Това е бебе морж. Аз вървя в гората. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е катерица. Аз вървя в гората. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е лисица. Аз вървя в гората. Какво ли ще видя? Спри и чуй. О, какво ли е това? Ку-ку! Това е костенурка. Аз вървя в гората. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли ще да е това? Ку-ку! Това е мечка. Аз вървя в гората. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е бухал. Аз вървя в гората. Какво ли ще видя? Спри и чуй.
Какво ли е това? Ку-ку! Това е вълк. Аз вървя и вървя в гората. Какво ли ще видя? Шш! Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е Елен. Аз вървя в гората. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е зайче. Аз вървя в гората. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли ще е това? Ку-ку! Това е скункс. Аз вървя в гората. Какво ли ще видя? Спри и чуй. Какво ли е това? Ку-ку! Това е кълвач.